Нека ги аплодираме мощно. Халелуя! Исус възкресе! Исус възкресе! Исус възкресе! Този обеден час ние знаем, че само Господ този, който може да промени човека. Когато ние идваме пред Него, скъпи възлюбени, не се закровевай твоето сърце, днес Господ нещо вика към тебе. Отвори тая врата, която Господ иска от тебе. Ако ти внимателно чуеш гласът Му, Господ е готов да ти помогне. Не зависи какъв си. Но Бог обича, защото Бог даде живота си за всяка една душа. Той проле кръвта си и ние сме изкупени. Не чрез злато, нито чрез сребро, но чрез Неговата драгоценна кръв. Тая обеден час... Халелуя! Тази обеден час ние знаем, че само в Него човек може да намери спасение. Спасението идва само от Бога. Днес ти, човече, който си, Бог те обича, Бог те възлюби и Той те постави на високите места. Когато призоваваш името на моя Бог, закидявала ти двери, бяга. Когато призоваваш името на моя Бог, закидявала ти двери, бягай. Всички мощно е, свято е името на моя Бог, Исус Христос. Мощно е, свято е името на моя Бог, Исус Христос. Халелуя! Когато ти преславаш името Исус Христос, знай, че дяволът трепери, знай, че небето е отворено за тебе, скъпи и възлюбени братко, сестро. Отвори тая врата, врата, която Господ чука и чуй гласът на Бога. Не се коробявай, братко. Когато призоваваш името на моя Бог, знаки чудеса се случат от небето. Когато призоваваш името на моя Бог, знаки чудеса се случат от небето. Мощно свято е името на моя Бог, Исус Христос. Мощно е, свято е името на моя Бог, Исус Христос. Прославяй този ден, прославяй Твоя Господ, Той готово да ти подаде ръка, Той готово да ти избави от греха. Милостта вълната се, как да ли ти благодарим, Татко Небесен, цялата слава само на Тебе, Татко. Исус те обича, какъвто си, няма никога Той да те остави. Исус те обича, какъвто си, няма никога Той да те остави. Мощно е, свято е името на моя Бог, Исус Христос. Мощно е, свято е
Dicono noi amore, Gesù Cristo.